Днеска сме на рожденика, а много пак празнуваме пълна бира и няма да се спирам пълна маса. Искам аз каса и следващата маса да разбира с каса. Всеки по-грешен стил, който влизаме в живота, не е лесен 1 май. Такъв ден станахме, а пък всеки пак се труди и много сума той иска. Ден на труда, ама животът е на природа и не искам да крада. Има политици, за които да не говоря. 12-ти, пак не искам да ги споря, но не искам да говоря. Нагоре. Котелата пълен и бирата не Всеки ден, всеки час, всеки може да разбере този бас. Искам аз. Не съм човека, който може да разбира. С пести на Вяно си профа няма да се крия. Не съм човек, който може да разбере. Човешко е да знаеш, плани, момче, на това фестивал, да каже. Такъв стил, дебелото ще не смаже. Всеки може да ме разбере. Искам аз. Човек не е зле, всеки може да ме разбере погрешно. Сравам очилата и се чувствам преизмерно.